Добре, мисля, че можем да продължим с следващата лекция, сесия, защото тя е изключително интересна. Ако в последните 6-7 часа говорихме за всичко най-интересно, което се случва по време на една футболна тренировка, начина по който се извличат данните благодарение на технологията на Барин Спорт, става дума в края на краищата за 2-3 часа от ежедневието. Всеки, който се е занимавал с спорт, знае, че останалите 22 или 21 часа в ежедневието са изключително важни за това как се храниме, как възстановяваме, как спим. Затова тази сесия е кръстена Барин 360 отвъд видимото. Защото всичко, което се случва извън терена, влияе изключително много върху представянето ни. На мен, разбира се, ще ми е изключително интересно да видя тези светила, които предстоя да покана на сцената, да говорят малко повече за това как се стига до правилна превенция от контузии, по какъв начин може да се грижим по-добре за тялото си и всичко, което се случва извън футболния терен, но в края на краищата влияе именно на представянето ни в спортно отношение. Имам огромно удоволствие да поканя един човек, с когото имах възможност да разговарям и малко по-рано през деня. С него може да се говори на всякакви теми, освен за медицина, така и за спорт, така и за камили. Огромно удоволствие да ви представя доктор Емил Трифонов, директорът на спортната наука на Барин Спорт, човек с повече от 20 години опит в спортната медицина. Да не изброявам отборите и националните отбори, на които сте помагал. Здравейте! I'm really sorry for our guest, for whom Bulgarian language is not mother language, but I feel that my presentation I must to make in my mother language. I live many years outside of my country, and with this fantastic sports science conference, I prefer to speak in Bulgarian language. One more time, I'm sorry, and I'll continue in Bulgarian language. Our translator will be ready to explain you everything. So, за протокола, казвам се Емил Трифонов, лекар съм. От много години работя в областта на спорта. От 2019 приех един чалендж и живея и работя в Обединени арабски емирства. Какво искам да ви представя е друга тема и ще видим след малко. Задават ми един въпрос. Къде живееш? И моят отговор е много прост. Аз живея в моето тяло. Това се отнася и за спортистите. Дали са в Дубай, Манчестър или Бог знае къде, спортистите живеят в своите собствени тела. Чувахме безкрайно интересни неща, които бяха с нашите добри колеги от IT сектора и от Барин Спорт. Те говориха за GPS системата. Моята роля е да ви накарам да разберете защо сме по-добри от всички останали, а именно защото тези данни ги интегрирахме в човешкото тяло. В тялото на спортиста, който е със своите индивидуални биохимични, метаболитни, безкрайно много психоемоционални особености. В този ред на мисли ще премина много бързо към оная част, която е важна. Дано се справя с техниката. Следващия слайд, ако обичате. Ето една много интересна графика. Това са най-големите отбори с огромни бюджети. И какво се случва? Да се хванем за Реал, познат отбор. С най-добрия бюджет, с най-добрите специалисти, с най-добрите университети, които работят за тях. И какво се случва? 114 безконтактни травми, 40 милиона платени за което. Въпросът е много елементарен за мен. След като са най-добрите, защо има такива резултати? Преди 3 години се запознах с Влади Грозданов и от 3 години, през 2019, извинете ме, и започнахме да обсъждаме как тези фантастични данни от GPS-а да могат да се обвържат с данните от хематологичните, биохимичните, физиологичните, антропометричните, да спра да изреждам, особености. Дълго време ми беше необходимо да го убедя и съм безкрайно радостен, че той най-накрая разбра моите бръщолевения и в крайна сметка стигнахме до този модел Барин 360. В този ред на мисли прехвърляме го това нещо и отиваме в следващия слайд. Ние сме диагностицирали проблема. Случва се какво? Липса на реално време на оценка по време на тренировка на мач, какво се случва в тялото на спортиста. Отиваме на следващият елемент, който имаме една лоша комуникация. Между другото, благодаря на нашия приятел Марко, който говореше за хоризонталната комуникация.
ще я завършим след малко и тази тема. Стигаме до още нещо, което е свързано, вие сте специалисти. Излишно е да влизам във вашата област, да обяснявам какво се случва в съвременния футбол в последните години. И в крайна сметка резултатът от всичките тези неща е какво? Ето това. Финансови загуби на клуба. Клуба не може да използва състезателите поради тези неща, за които в момента говорихме. Плаща пари, т.е. губи пари. Какво направихме ние? Всеки един отбор в цял свят работи по една пирамидална структура. Това е стандарт в световния спорт. Най-отгоре винаги е високото спортно майсторство. Всичките сме насочили погледа на там. И какво се случва? След което идва академията на клуба. Моля да уточня нещо, че клубната академия е различна от юношеската академия. Едното е собственост на клуба и професионално, пък другото е друго. Ето това другото, за което говорим. Детска академия и спортни клубове. И сега къде е ролята на барин? И защо всъщност тая магия, която е барин 360, е качество? Защото ние предлагаме един модел, който сме нарекли барин 360, но всъщност това е барин Sport Science Innovation Hub. С други думи, даваме една стратегия за тотална дигитализация на процесите в клуба, ама не е необходимо да се срещаме фейс-то-фейс, влизаме онлайн в една платформа и всеки комуникира със своите колеги. В крайна сметка, това искаме да наложиме. Всъщност, това е концепцията за барин Sport Science Innovation Hub, при която GPS-системата, излишно да говоря, за всеки един от присъстващите е ясно какво се случи. Знаеме всички какво представлява барин GPS систем. Един важен момент, който в България и навсякъде по света, за жалост, се допуска като грешка. Тестовете се правят 2 пъти годишно, за да получат печат от федерацията на състезателите. Това е тотална грешка. Ние налагаме един модел, в който тестовете на 28, 35 или до 42 дни постоянно едни и същи тестове ще правим. Анализ, рекомендейшн и контрол, ще се върнем на този слайд след малко. Предлагаме една тест батерия, която преди всичко комуникираме с клубовете и питаме какви са вашите приоритети. Краткосрочни, средносрочни, дългосрочни или някакви други. В зависимост от това ние сме готови с нашата батерия. Ние ще им я предложиме. Само че те ще вземат решение дали и как и каква част от нея да използват. В този ред на мисли винаги започваме с един въпросник, което е лъжа. Истината е, че винаги започваме с хематологичните тестове. Моето име е Емил, в Емиратите ми казват доктор Емил, но според мен трябва да ми казват доктор хемоглобин. Поради една причина. Кръвта е изключително важна като информационна система за това, което се случва в телата на спортистите. Как можем да им въздействаме, как да открием определени дефицити и по какъв начин да ги коригираме. Така, защото вие като треньори да съумеете да използвате максималния потенциал. Ето една илюстрация, която ни представя много параметри. Един състезател, който общо взето нямаме информация за него, само че като събереме тези данни, той се визуализира. С други думи, когато му направим тези тестове, които сме решили всички заедно, клубовете и барин Sport Innovation Hub, тогава той се визуализира. И стигаме до следното нещо. За да нямаме спорове с нашите многоуважавани колеги, лекарите на клубни отбори, на национални отбори, с вас като кондиционни треньори или спортисти по подготовка, ние създадахме един модел, наречен Виртуал доктор. Събрахме всичката възможна литература, верифицирана от университети, моделирахме я, нашите специалисти от IT сектора, я облякаха в един алгоритъм и получихме така наречения Виртуал доктор, който анализира над 1500 параметра. Това е невъзможно човек сам да го осъществи. Така че в този ред на мисли го създадахме и тук вече нямаме спор. Получаваме един резултат за всеки един състезател, даваме нашата препоръка в рамките на едно изречение, защото треньорите не обичат да четат много страници, и получаваме една препоръка. И както ви казах, най-интересната част е кръвта за мене. Защото когато имаме подходящия модел, ние можем да разбереме безкрайно много неща. Нашите колеги, обикновените лекари, GP-та,
респект към тях, те четат тези показатели като за нормални хора. Само че спортистите не са нормални хора. Те тренират дворазово, имат стрес фактор, имат безкрайно много неща. В този ред на мисли ние сме заложили като алгоритъм в нашия прословут Virtual Doctor модел на оценка според не само хематологичните показатели, възраст, пол, позиция на игрището, история на травматизма. Тоест, ние сме заложили безкрайно много показатели, които ще ни дадат възможност да оценим и да видим къде са дефицитите. Ще ви дам един бърз пример, защото ще минем на другия слайд, разбира се. Ето това е важното. Оксиген транспорт. Тоест, кислорода винаги е кислород. Тоест, това е енергията ни. И почти винаги, за да не влизам в детайли, чисто медицинска тематика, казвам следното. Хемоглобина не може да влезе в еритроцита, не може да се свържи с кислорода и нямате шанс да използвате вашия състезател. Каквито и методики да използвате, както и да го правите. Когато имаме нарушен оксиген транспорт или оксиген кислород, как се казва, дефицит, в този ред на мисли винаги имаме проблем. Това е от изключително значение. Биохимията е ясна, хормонал драйв. Има хора, които тенденциозно работят да си качат тестостерона, да са по-мъже, защото така са чували, само че това нещо почти винаги води до травми, защото те имат силата, но нямат подготвеното тяло да издържи и отиват на травма. За да не се разпростирам место, ето стигнахме до мускулните травми, възпаленията. Типа метаболизъм ще го разгледаме след малко, защото това е също много важен елемент. И стигаме до една проста формула. Не е необходимо да си доктор. Получаваш резултатите за всеки един състезател, отцветени в различни цветове. Още веднъж поздравления за един интересен човек, който срещнахме вчера, Марко, който също ги отцветява в съответни цветове. Много е лесно, работи се и човек вижда един флаг. Дали ще го приеме или не, вижте, една максима имаме, която е в медицината. Който разпитва добре, той лекува добре. В случая ние разпитваме тялото на спортиста максимално, а дали лекаря, медицинския щаб ще се съобрази с нашето мнение, ние сме чисти, ние сме дали нашите препоръки. Различни са нещата, които можем да направим тук. Не е необходимо да влизам в детайли. Знайте само, че това е една уникална възможност да разпитаме тялото, да видим дефицитите и да ви помогнем така, че да използвате максимално вашите състезатели. Сега, биомеханик с едно много просто устройство, което можем да го сложим тук или на крака, един смартфон обикновен, можем да хванем в реално време, това, което виждате, се визуализира в реално време. Хубава технология от наши партньори, която ще я ведеме навсякъде. Не е необходимо да ги качваме, т.е. необходимо е, но не е задължително, да ги качваме в лабораторни условия, да ни правят върху XYZ тензо платформи, или както искате да наречете, за да получим тези данни. Ние ги получаваме в реално време. Седим с нашия приемник, гледаме ги, това нещо се записва в софтуерният продукт и оттам насетне имаме безкрайно много и различни видове тестове, според позицията на игрището, според, ето отново друг един момент, може да има дроп джъмп, може да има безкрайно много неща, които зависят от вашата подготовка. Ето един интересен тест. Това е един момък строен от отбора, в който работех до 2015, доста до май месец тази година. Това е уникална платформа, която можем да хванем всичките тези показатели. Второ, има вътре вграден медицински панел за рехабилитация след ACL. Тоест има специална програма. Човешкият фактор след ACL зависи от качеството на рехабилитатора, на физиотерапевта. Как ще натисне, колко е подготвен. Докато тук светкат пред него лампичките и той, в зависимост от коя седмица след операцията ACL говоря, може да работи. Стигнахме до прословутия метаболизъм. Значи, вижте, има безкрайно много теории как се използва, какво точно да се направи. Ние казваме следното нещо. Избрали сме този модел. Добър, лош, това е модел, който работи. Тук можем да разпределиме анализираните компоненти върху ръста на изследваното лице. Това е магията. Второ, можем да видим типа метаболизъм. Трето, можем да видим хидратацията в тялото.
Можем да видим съотношението между вътре и извън клетъчна вода, дали асимилира. Кои суплементи на прословутия състезател да му дадем? Защото не е едно и също един 32 годишен вратар и един 17 годишно крило ляво да взимат едни и същи суплементи по едно и също време преди тренировка. Когато хванем индивидуалния метаболизъм, защото винаги в този медицински панел ние говорим за индивидуален метаболизъм, за персонални характеристики на хематологичните показатели. Винаги го персонализираме, не говориме по принцип. Така че това е много добър метод. Италианска е компанията, не сме техни дистрибутори, използваме я, защото са пряко свързани за спорт. Дали ще използвате във вашата практика други? Ваше решение. Ще нагодиме нашия софтуер за анализ според апаратурата, която вие използвате. Това е нещо, което е от изключително значение. Вижте, всеки ден излизат нови апаратури. Всяка една е неповторима, уникална, няма втора като нея под слънцето. Само че въпросът е как? Колко теста ще направиме? Кой ще анализира резултатите? Как ще ги анализираме? Ние ще направим 100 теста, няма проблем за нас. Само че когато трябва да анализираме 100 теста с 1500 показателя, практически е невъзможно. Така че ние ще се концентрираме върху определени показатели. Този крайния, аз му казвам Y тест, има друго име със сигурност и баланс, но той е уникален за превенция на безконтактен травматизъм. Не е някаква инвестиция, може да се имплантира във всеки клуб, без значение от неговите финансови възможности. И оттам насетне всичко идва на место. И да видим какво сме приготвили. Ето е идеята. Получаваме информация, анализираме тази информация, вкарваме я в нашите партньори Директор 11. Това е една електронна платформа с дистанционен достъп, където всеки може да види какво е направил неговия колега. И тук вече искам да се върна на прословутата хоризонтална комуникация. Искаме да говорим с нашите приятели в всеки един отбор, с нашите колеги лекари, с кондиционните, с рехабтима, с физиото, на достъпен език, да комуникираме помежду си. Когато има нужда да дадем отчет на началника, вертикалната комуникация ние веднага го даваме. Идеята ни тук е, като вкараме всичките показатели, всеки, който е свързан с определен проблем, да може да влезе вътре, да вземе съответните препоръки и да предприеме съответните действия. С други думи, нещо, което научих от моя дълъг живот, 59 години, с една ръка звук няма. Няма, 2 ръце са необходими, за да се чуе плясък. Тоест, ние искаме да ви срещнем с нещо ново, за да можем заедно да поставим първата тухла между теорията и практиката. И не случайно го казвам, че това Барин 360, теорията среща практиката и помага на клубовете. С други думи, това е в заключение, това е може би последния слайд. Всичко от това, което говориме, го обобщаваме, анализираме информирано решение на база подготовката на нашите колеги и предприемаме съответните действия за корекция на установените дефицити. И като резултат получаваме, това наистина е истина, всъщност, което малко ме смущава понякога. Със сигурност имаме 30% по-малко контузии в сравнение безконтактни, в сравнение с предходен период. Ще обясним как и по какъв начин можем да го постигнем. Това нещо също е доказало своята, верифицирано е. Имаме 20% повишени функционално по време на високоинтензивна работа, чекирано е в национален отбор и е потвърдено. Това е друго нещо, което под една или друга форма е приоритет на Барин, като спорт, Барин спорт. Имаме нещо друго, което е хубаво да го използваме и за пренос на знание, т.е. да си комуникираме и да се обучаваме един вид как ще работиме напред. И най-хубавото е, че можем да имаме ежедневни, седмични, месечни репорти, където има компилация между GPS датата, което получаваме, всичко това, което става в тялото, в къщата на атлетите, имам предвид тялото, и всъщност бенефитите, печалбата за клуба, е всичко това, за което в момента говориме
и сами може да си го преведете. Аз само ще загуба от смисъла, което е изписано на. Ето, това е магията. Забравих, но ми простете. Sport Science Department. Ние искаме да създадем един Sport Science Department, или както искате го наречете на български, който е собственик на клуба. Не е собственик на доктора, на кондиционния тренер. Ние сме временно явление в клубовете. Клуба е онова място, което трябва да е обединило този департамент, да може да работи обаче не само синдикално. Още веднъж ви казвам, не сме сами. Нека да се довериме на академичния потенциал на хората от академичната общност. Нека да не си мислиме, че всичко започва от нас. Ето долу. Нещо хубаво, което исках да ви кажа и което е пак свързано с компонентите. Един пример, и това ще бъде, може би, последното, което ще ви разкажа. Давам ви пример от вашата практика. Извинете, аз съм малко лаик в областта на футбола. Представете си, че база данни имаме, в които хващаме, че левия ни бек е свършил с силата, няма капка сила. На панела, тактическия панел, го виждаме. Треньор е информиран, обаче казва, докторе, ние няма как да го смениме, няма повече смени. Само че когато той знае това нещо и трябва да спечели мача с 1-0, колкото е в момента, той си дърпа един халф, да помага на левия си бек, който е свършил, да му помогне да вземе въздух и да си направи своята победа. Така, и накрая нещо изключително важно. Тук има един съществен проблем, една съществена липса. Именно за кардиологията. Сърчицето е много важно. Кардиофизиологията, безкрайно важно. Лично аз не съм писал нищо, не съм вкарвал никакви слайдове вътре по тази тема, по една единствена причина. Професор Иво Петров е човек, който е, излишно да го представим като име, и ние се доверяваме на неговата експертиза. Тоест, ние не сме всезнайковци. Ние се доверяваме на него и за мен е голяма радост, че той ще бъде част от този панел, ще ме смени точно след 12 секунди и ще продължи, след което ще ви предложа, в случай, че има въпроси, да дискутираме. Благодаря ви още веднъж и до скоро.